Здравейте хора, аз съм GG47 и както сте разбрали от нещо заглавие, днес ще играем Subway Surf. Направих видео на тази игра, защото тя е единствената игра, на която бих могъл да снимам, освен Minecraft също на паркур, за да говоря за самия канал. Преди всичко да почвам да говоря, бих ви поискал да ме последвате, да оставите един лайк и да напишете коментар. Тук ще... Евентуално, ако пожелаете вие и на вас ви харесат клиповете, пишете коментар какви игри бихте искали да играем. Ще играем на телефони, на PlayStation и на компютър, евентуално ще видя, ако успея. Понеже видеята евентуално ще ги качвам през ден, защото просто така съм решил. Ако не получите видео, това е защото съм заед, защото всички аз съм човек като вас и имам работа. Евентуално точно утре ще снимам на Minecraft с мой приятел и в последващия клип ще снимам, ако ви харесат самите клипове, ще има изненади в Subway Surf. В коментар, в описанието ще оставя линк за канала му, за да може да го джойнете, ако бихте желали. Другото, което е, ако заекна примерно или не говоря временно, това е защото мисля какво да ви кажа. И преди всичко, ако умра, това не е защото съм бот, просто не ви обвинявам, се разсейвам като говоря. На PlayStation ще играя на Doom Eternal, Shadow of War, ако я знаете, Red Redemption 2. Мога да превъртят The Last of Us 2 и 1 с вас. И каквито игри други вие бихте предложили. На PlayStation лише, на телефон лише, каквито и да е. И ако искате, мога да в следващия клип, което е утре, да направя и на двамата да кажа истинските имена и последващия да направя face review, да се покажа лицето, но това ще е много по-натам. Ако има, не знам дали вие сте го усетили, ако чувате при мен Р, да не го казвам хубаво, това е защото просто това е проблем. Не знам колко хора ще го имат, но съм виждал, че имат хора други същия проблем. Ако искате, ми кажете какво бихте желали да купуваме от Subway Surf. Ще играя на една игра, каза се Arena Breakout. Тя е игра с стрелба, мобилна, където там почти всичко е като в реалния живот. Там в нея, като убиете някой, който съответно не е от вашия отбор, може да му вземете целият инвентар, той после се остава за вас, като свърши играта, и може да отидете в шопа и да го продадете. Там, ако са ви простреляли, могат да ви наранят, примерно крака или ръката, и така да тече кръв от тях, и за това да имате хапчета с вас. Ще е добре. Патроните през зареждането е все едно в реален живот също. Това е все едно съвсем нова игра. Там не знам защо са го добавили.
огладнявате, ожаднявате и затова трябва да имате примерно някакви храни, вода или сокове там, каквито и да е напитки, за да могат да ви държат хидратирани в играта. Другото, което мога да игра на Brawl Stars, съчовици казаха да снимам на Fortnite, евентуално ако вие бихте желали, може да снимам на Fortnite, ако сами вие сте избрали, нали? Други игри, съответно, наистина вие може да предлагате, ще се ви благодаря през този клип. На вас ви хареса, да лайкнете, да оставите коментар, да го последвате и да цикнете камбанката, ако искате известие за нови клипове, така че. Други неща ще се опитам да качвам на съответно на Minecraft, понеже там може да ви хареса са най-много. Ще правя поредици и примерно ако искам да поговоря за вас и да ви съобща нещо, ще играем на Subway Surf. Аз може да направя поредица на нея. Сега ще разкажа малко за приятелят ми. Той е отскоро, но за сега има 2 клипа. Той кача през 3 дни, защото иска да види дали има гледания. И аз също мога да направя така, но за сега ще е на един президент клип, нали, всеки ден. Евентуално ще видя да оставя линк за друг от моите приятели акаунт в YouTube, но не знам дали ще оставя, ще видя. И ако клипът закъснява, както по-рано ви казах, просто защото съм заед. И както ви казах, се заеквам, нали, това е защото не знам какво ви кажа. И може би просто съм се притеснил. Ако повтарям нещо това, защото пак отново няма какво да кажа. Така, сега само веднъж ще го използвам. И евентуално, ако знаете, нали, на някакви игри, каквито и да е изобщо, на каквото бихте пожелали да играем, просто пишете коментар от всякъде на какво бихте искали да играем. Отново ви казвам, съжалявам за тази реклама. Трябва да видя как да мога да изтривам. В най-скоро време ще направя в Minecraft сервер. Ще го направя публичен. Който иска може да го джойнва. Да идвате да играем и да се забавляваме с сервера. Ще бъде почти нон-стоп. Няма да го спирам. Ще се забавлявате там или каквото искате ще правите. Правилата само ще са да не се дразните, защото хората няма да е приятно да се дразнят. И други неща. Ако има проблеми, просто пишете, казвам ви, отговарям ви веднага, ако се зачуете нещо. И така нататък. Само за рекламата се извинявам отново. Ако имало проблеми по време на клипа, също и за тях ще се извинявам. Извинявам се за проблемите, заекването и всичко останало. Аз ви обясня защо е така. Защо стават. Ако искате, ми кажете някакъв бъндъл мога да направя в играта. Примерно кой герой номер и кой скейтборд. Ще
може, ако искате да играем на каквито и да е игри, да правим каквото вие пожелаете. И за финал ще повторя разни работи. Едно от тях е да ме последвате с камбанката, за да не изпускате видеа, да оставите един лайк и коментар на каквото искате, каквато игра да искате да играем и каквото и да е. В петък този ще има, може би ще направя лайв на живо, как играем Майнкрафт с него. Ще оставя линк в коментарите, за да го последвате и него, ако искате. За заекването ще повторя, че не е нарочно, просто не знам какво ви кажа и затова заеквам. Ако лагва, то това е, не знам защо трябва е проблема. Ако имам някакви проблеми на клипа, извинявам се за тях искрено. За рекламата, която излезе също, защото все пак това е мобилна игра. Отново, каквито игри искате ще играем. Ще играя Arena Breakout, ще пусна клип. Ще направя каквато игра вие бихте искали. Ще направим други неща. В следващия клип ще има изненади. Ви обещах. Ще ви помоля, ако вие бихте искали някакъв бъндъл да направим в играта. Каквото вие бихте пожелали, ще правим тук. Защото аз се съобразявам с хората, не бих искал да има проблеми. Ще имаме сервер, ще в Майнкрафт. Ще си правите каквото пожелаете там, ако има проблем, просто пишете, отговарям ви веднага. Сервер ще е нон-стоп. Следващия клип, евентуално ако искате, ще разкривам истинските ми имена. Извинявам се отново, ако има някакви проблеми по време на клипа. Или също рекламата. Ако става така, че съм превъртял леко напред клипа да се стойнете някак по-натам от там, където сте били ви стигнали, това е защото трябва да направя пауза. Петък, след още 7 часа евентуално, ще го направя. Ще имаме клип или стрим на Майнкрафт. В последващия клип, за следващия клип, след клиповете, ще има изненади за вас. Оставям отново. Ще повторя, че оставям линк за неговия профил. Ако искате да последвате името му е Gamer_Player. Не знам дали ще излезе, може да излезе, ако си го напишете вие. Но не мисля, че е такъв вариант, защото аз пробвах. В петък стрим или клип Майнкрафт. После клипа ще направя общ сервер. Ако ви хареса клиповете, ще има изненади. И други неща, ако вие сетите, ще пишете лично, може би в коментарите ще пишете. Аз ще се опитам да чета всички коментари, ако ще има такива. И да кажа, че този YouTube канал не е само за малки, но и за големи. Той е и за двата видео, но ако го гледат малки, да знаете, внимавайте, като пусна клип на Arena Breakout или на някаква игра с бойства и кръвища.
има клип на Fortnite. Както казах, ще оставя отново линк. Той и аз ще ви благодаря, ако ви последвате и мен с камбанката и ми пишете коментари за какви игри бихте искали да играем, какво да правим и други неща. И за сега това ще бъде от GG47. Чао!